Какво става, хора? Аз съм Funnytime. И тук до мен е... как ти, Марен? Уоу. Така, сега направих профил си, искам да кажа, че започвам ще снимам на Лига, на CS, на Майнкрафт, на много неща. И това е още моят профил. Лига. Бронз дивизия 5 съм, някаква случайност. Така, ще гледам да загубя, да мога да отпадна от дивизията и да започна много. Относно за... Ето, моите герои. Даже имам на някои скинове. Охо! Ето, на Алистър то скин мъкни. За не му знам ето. Имам и Атрокс. На Фис имам също така скин. Сега ще покажа всички скинове. Бис. Атлант Фис. Плантин. Любимия ми герой, имам на него любимия ми скин. Ето го любимия ми герой, Леблан. Имам Престиджио Леблан. Дай ми акаунта си. Духай. Имам също така традиционал Лиси. Обаче, кой имах? Кой имах? На Мастер... Можеш ли дрепна и Гарен? На Мастер Уи нищо няма. На Гарен имам ли? Чакай. Айде. Той не знае какви скини има. Не, на Гарен. Нямаш ли дрепна и той? Нямаш ли дрепна? Не. Това май беше друг път да дрепна. Имам на тимито. Ама гъс, сега в момента и сещам какви скини имам. Кинг Тръндамен е разбира Тръстан. Даже мога да ви дам кода. За един сабскрайбър. Не. Събрали 10 сабскрайбъра, ще дам кода. Не, че някой... Както е? Няма казвам как се... Блъс. Няма казвам как се вземе. На кой още има скин? Никой. Май никой. На Пантеон! На Пантеон кой скин има, бе? Никой. Full Metal Pantеон. Да. Какво ще виж? It's Pantеon. Къде? Така общо взе това с скиновете, въпреки че имах 7 чайти, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да, добре. Пакмен, тъй че абонирайте се и ще не моля да... За мен също благодаря. Не, няма. Няма се абонирайте, тъй че... Абонирай се за Марко.